В това видео ще ви покажа процесът ми за правене на PowerPoint презентации. Същия, който използвах за презентациите, които направих за TikTok ми. С поницата за матури. Защото всичко е по-хубаво с поница. Добре де, може би не точно всичко. Първо нека направим слайдовете да са в формата за TikTok, който е вертикален. За целта отиваме в дизайн и от тук отиваме в края и избираме Slide Size. На нас трябва 3 на 4, в случая има 4 на 3, нека го изберем. Сега остава само да го завъртим, че да стане вертикално. Цъкаме отново на Slide Size и избираме Custom Slide Size. От тук избираме Slide Orientation, Portrait. Окей, това няма значение. По принцип това, което хората правят тук е, че започват да пишат тук заглавие, после тук описание и да правят нови слайдове и чак накрая да правят форматиране. Или да ползват шаблон, но на мен тук все пак целта ми е да си направя мой собствен дизайн и затова не използвам шаблони. Нека направим така, че всичките слайдове да имат едно и също форматиране, т.е. един и същи фон, един и същи текст. Това става лесно, като отидем в View и от тук отидем на Slide Master. И сега е важно да изберем първият най-горен слайд, защото всичко, което променим по него, ще промени лейаута на всички останали възможни слайдове. Нека първо редактираме фона. Десен клик, Format Background. Отваря се това меню и виждаме няколко опции. Нека го оставим само на Solid Fill за сега. Сега нека редактираме текстовите полета. Избираме първото, задържаме Shift и избираме второто. Сега отиваме на Home и от тук избираме бяло, че да изпъква. Shiftът се избира от ето това меню и въпреки това, че има доста опции, аз предпочитам да си тегля шрифтове от интернет. Основно ползвам този от Google Fonts, нарича се Geologica. Когато теглите шрифт, той ще бъде в zipнат файл, което означава, че ще ви трябва софтуер като например 7zip или WinRAR. Нека направим заглавието да е по-дебело, което означава, че ще ползвам Geologica Black. Можем да оголемим малко шрифта и да го центрираме. И в общи линии това е всичко, което обикновено правя по Slide Master. Също така забравих да кажа, че можем да добавим малка сянка за изпъкване, което всъщност не е сянка, а е Glow ефект. Отиваме на Shape Format, избираме Text Effects, Glow, More Glow Colors и избираме черно, за да може да се даде лек ефект на сянка. И това е общо всичко, което правя по Slide Master. Разбира се, ако искате, може повече време да се занимавате, индивидуалните слайдове за лейаут да редактирате, да добавяте номерации, всякакви други неща, но на мен това не ми трябва. Така че като сте готови, избирате Close Master View. За тази презентация съм решил да направя за Станислав Юнак Балкански, първото произведение за 7-ми клас, така че нека просто му копираме заглавието и да го поставим. Сега нека да го направим да бъде само с главни букви. Това става ето от тук. Избираме Uppercase. Окей, сега изглежда твърде голямо, може малко да го намаля. Между другото нещо, което ще ви помогне много с това да позиционирате неща по слайдовете, е като отидете в View и чекнете тези кутийки, Ruler, Grid Lines и Guides. Това общо дето прави нещата да са много по-лесни за позициониране и да ви ориентира как трябва да стоят. Нека сега преминем към частта с добавянето на героя. Когато избирам герой, се опитвам по някакъв начин да намеря логическа връзка между него и произведението. В случая Станислав Юнак Балкански е стихотворение, в което българския народ бива нахъсван да продължава да се бори за собствената си свобода. Което звучи като нещо, което Iron Will от My Little Pony би правил. Iron Will е герой, който се стреми да нахъсва героите, да ги прави по-силни и така нататък, което мисля, че е много добра връзка между тях, така че като не брим, че това всъщност е бизнесът на Iron Will. Сега нека преминем към частта за избирането на самите изображения на героя. Просто търсим в интернет MLP Iron Will, цъкаме Enter, отиваме на Images и сега това, което трябва да направим е да отворим Tools и да отидем на Color. Тук избираме Transparent и по този начин ни изкарва само изображения, където са с
прозрачен фон. Аз най-често тегля изображения от DeviantArt. Там е просто изключително лесно да се намират такива изображения. Много често те са векторни, т.е. това са SVG файловете. Специалното на векторните изображения е, че независимо колко ги оголемяваме и разтягаме, те няма да се пикселизират, което може да е наистина много полезно. Ето тук са изображенията, които изтеглих за Iron Will и мисля, че са предостатъчно, така че нека започваме. Кой от всичките е най-подходящ за първия слайд? Ами мисля, че ето този. Нека му напишем името. От полето Drawing избираме Textbox и го написваме ето тук долу. Шрифта, който ползвам в стила на Friendship is Magic, се казва Ponyville. Намерих го в ето този сайт. Оставя линкове за всеки софтуер, който ползвам в описанието, така че да може бързо да си ги изтеглите, ако ви трябват. Сега виждате как тук има разстояние между думите. Това, за да го правим, трябва да отидем в параграф Line Spacing. От тук избираме Line Spacing Options. Сега на Line Spacing избираме Multiple и тук вече пишем 0, нещо. Нека пробвам с 0,8 как ще изглежда. Ами да, така изглежда, мисля, че е добре. Можем също така да увеличим разстоянието между самите букви. Това става много лесно. От фонт, ето тук. Нека е loose само. Добре, сега искам да ви покажа нещо малко по-advanced. Но първо нека махнем Pinkie Pie. Окей, избираме го. Ctrl-D за дубликация. Сега отиваме в Format, Crop. Изрязваме само така, че взима рога. Готово, Enter. И сега вижте как има този ефект. Как балкански минава над единия рог, но минава под другия. Нека направим и малък текст горе, на който пише за кой клас е. За да го центрираме, избираме Arrange, Align, Center. За да направите така, че всеки текст бокс, който правите да има същото форматиране, просто селектирате това, което искате да бъде. Избирате Set as Default Text Box. Разбира се, може просто да направите Ctrl-D и направо това да го редактирате. Малко ито не се вижда като е тук. Сега нека добавим един бекграунд. Препоръчвам ви да ползвате DeviantArt. Отново, също така и Derp и Borrow има доста добри бекграунди. И отново, най-добрият вариант е да бъде в SVG. Обикновено за изображенията, които се ползват на героите, няма проблем да са PNG, обаче когато са за бекграунд, когато трябва да се оголемяват доста, тогава е доста лесно да се пикселизират, ако са просто PNG. Затова се опитвайте да ги търсите в SVG. Можете да го конфигурирате, като изберете десен клик и Format Graphic, Picture Correction, Brightness. Обикновено векторните изображения се затъмняват по малко по-особен начин, затова не ви го препоръчвам. Това, което правя, е, че просто взимам един правоъгълник и просто го правя отгоре да бъде. Shape Fill, черно, More Fill Colors, Transparency, да речем 30%. Сега нека видим как ще изглежда. Send to Back и Send to Back. Ако искате да си виждате подредбата на обектите, избирате Select, Selection Pane и тук може бързо да видите и да ги преименувате. И да, така мисля, че вече е добре. Добре, вече ни е готов началния слайд. Нека продължаваме. Нов слайд се прави с Ctrl-M. Аз съм си записал план, който е направен по таблицата на BG учебник. Също така имам и ето тази допълнителна информация от едно помагало. И вече общо взето знаете абсолютно всичките основни неща за правенето на моите презентации, така че тук мисля, че просто може да направим един монтаж.
Нещо вече не ми допада чак толкова много да е само един цвят, нека го направим gradient. И да, в общи линии това беше презентацията, направих всеки слайд, който имаше нужда, освен последния крайен слайд. Затова нека направим него. Сега как да направим ефекта с затъмняването, това става много лесно с Gradient Fill, трябва да изберем и двата цвята да са чисто черно. И сега на едното трябва да му увеличим Transparency-то на Max. И разбира се, можем да им променим посоката. В PowerPoint презентациите е добре да има хубави транзиции. Най-добрата транзиция по принцип е Morph транзицията, но понеже тук е за TikTok, ще избера Push. Така, нека селектираме всичките слайдове, да сложим Push и да изберем от дясно. По този начин, когато гледаме презентацията, ще я гледаме в начина, по който ще я виждат в TikTok. По този начин с плъзгането на слайдовете. Между другото, като отидем в View и от тук изберем Slide Sorter, така можем да видим всичките слайдове наведнъж и да ги разместваме, ако ни трябва. Добре, сега остана само едно нещо, да експортнем презентацията. И това става от File, Save As, и в случая ще ми трябват като снимки. Избираме да е PNG. Сега е ред на частта с качването на снимките на телефона. Това става чрез Cloud услуга. Може просто да ползвате OneDrive, понеже си е вградено в Microsoft, но аз предпочитам iCloud. Save. Сега избираме All Slides. И готово. Това беше. Чао, Pony фенове. Между другото, ползвал съм Canva, пълен буклук е според мен и трябва да я рекламират, както и just saying.